Здравейте хора, аз съм Коди Старито, а тук до мен е... Саймон 4. Добре, и така става, но не точно до мен, но аз се е тая. Това въобще не ни интересува в момента. Ще цъкаме PUBG... Ще цъкаме в PUBG на лайвстрим, така че да, чакаме ви от 12.5. Чао от мен, до новосещ, тогава бъдете здрави!